Ето какво да не правиш, когато човек ти каже: ами виж, нямам парите сега. Ами, не мога да си го позволя на този етап. Как? Нали преди каза, че можеш и парите не са проблем? Грешка. Вместо да казваш това, подходи последният начин. Няма проблем. Парите понякога са казус. Но ако не бяха фактор, би ли се включил в програмата? Да. Защо? Защото ще им помогнете да си подобря продажбите и да започна да правя 8 сделки от 10 разговора. А в твоята ситуация, когато казваш, че парите са проблем в момента, какво точно имаш предвид? Нямам просто всичките. Окей, ние имаме различни начини на изплащане. С какво разполагаш, за да ти предложа най-изгодния за теб? И тук ще можеш да разбереш как максимално може да си полезен на клиента. И да финализирате самата сделка. А на теб случва ли ти се често да чуеш от клиента, че парите са проблем? Как успяваш да пребориш това възражение? Напиши в коментарите.